Не знам човек как те убивам, ама... Явно изкарвам късмет. Трябваше да кажа, че съм Дебе Експрес, ама съм забрал данни. Някъде си. Да. Браво. Вите! Кефиш ли се? Много си добър, браво. Да, по-добър съм от теб. Айде пак. Ма не чакали? Ще чакалиш ли? Да. Не си взех друго оръжие. Ама си е чакали, бе? Не можех да си смена оръжието. Не можа си, тя така, не можа си. Спреш ли да чекалиш? А ти ще спреш ли да взимаш АВП-то? Ти взе АВП-то, аз те видях. Мислиш, че си там горе, иска. Запецнах на едно място и гърма кръжи ми напреда само, не можах да свия в страни. Вярно ли, бе? Как ми не викава? Случайност. Pick up your weapons and fight. Не знам, изкарах късмет. Персонал добър. Бързика. Не, ти си добре, аз съм слабия. Който не играе. Спори се да ми биеш кофи, бе. На колко кръв си, бе? На 26. Pick up your Не weapons можах and да ти fight. замаем. Ти ще гърбиш ли, бе? Кой знае откъде гърбиш? Добре, ти си хак, маха хак. Не съм как виждаш е ти се крака. Няма, аз бех на едно кръв. Искаш ли така само АВП-то? Добре. Ема на мен ми цепи, защото снимам калип. Да виж коя е година. Ама на тренирам с АВП. Не си бъде така. А знаеш ли как какво виждах? Pick up your Как се кладиш ти напред-назад се телепортираш. Ми, защото това е от хака. Кой е хак? Нали, знаеш, че си имаш клип? Би си пуснал хак. Какво съм пуснал? Хак. Не съм. Ти си нуб. Да, затова нуб те убива. Който чекаля, то чекалите е забранено. Само нубовете чекалят. Тя да пише. Добре, ти си чекали, аз макар ще ме изнервиш. И кой ще стане, ще пръцнеш? Ще ми замириш. Аре, бе, Ще чекал, ми че... замириш. Видя ли колко съм добър, а? Да, как си Парато слаб. убива бота. Хо-хо. Аре, сега ако ме уби си про, ако не ме уби си бот, става ли? Ай. Айде.
Не, аз си знам, че съм бот, той че. Аз съм про. Ама без бързи снайпери, само на емики и оръжие без снайпери. Къде пише? Не, няма такива. Аз такова правило не съм прочел. Ти само че кажеш, човек, аз как да те бия. Без гърбен. Няма знаеш откъде идвам сега. Нямам патрони, бе. Това снайпер в газа ще го намара. Prepare to fight. Я да видим колко е клипа. Клипа е 5 минути. Хора, знаете ли какво стана? Пати му обяснявам как да си направи интро и той не знае как. Кое не знам, бе. Не разбираш как да си направиш интро. Знам, ма не става. Не знае къде да сложи музиката, аз му го обяснявам като за 5 годишен. Добре, ти си скак. Не съм с хака, на 4 кръв съм. Pick up your weapons and Пойди! Али идва ярда, ти си чекалил. Аз съм да ти само чекаш. Аз седната виждам. Ярд. Не ме знаеш къде съм. Аз съм с ярд, ма не ме знаеш къде съм. Откъде знаеш, че ти си с хак? Видя ли ме, бе? Да, там горе. and fight. Ти играеш с хак, нали? Какво? Аз те убих през стената. Какво викаш? Аз играя с хаки. Не, убих те през стената. Добре, ама аз не играя с хаки. Кофа през вратата! Кофа! Стига, човек, как го правиш? Чек, ти само някакво излизаш и аз само през вратата си инкуржим ти бия кофта. Удари ли се кофа? Да, две кофи ми наби има. Какъв е толкова крю? Гледай! Но съм добър. Имаш и... Хак ли си това? Да. Кой? А? Кой хак си? Никакъв не съм, аз съм про. Про хакер. Не си прознам. Ама те пръскам. Браво. Няма да игра. Чек, не съм почти покава видеото. Добре, да, как само кофе биеш? Не знам, не пиши. Тук има сервер специално напиши на кой на РТВ и ще там да ратите някакво чек. И да пробвам си. Чек. Да ви си го изписва, че ти дава някакъв, като набиеш кофе, ти дава някакъв там снапшот, някакъв шот някакъв, шуп. И аз го пробвам сега. Мане хака, бе! Не съм хак. Давай, на мен ми заби, не мога Pick up мръдна. your weapons and fight. Да, затова ме гърмиш, да не можеш да мръднеш. Аз те гърма, мама не мога И затова се дърпаше вляво и вдясно. Давай да знаеш. Ще си чекали, бе. Так и нуба си. Ботче. Не сега ще виж ти. Добре, не. Престаната на се. Аз ти казах. Prepare to fight. Написах РТД.
Аз пише един код, дет не мога го видиш. Как? Опа. Попишиш. Аз го написах вече. Ти го написа. И какво става? Нищо. Клиники. Играй малко дека. Какви? Вие. Би по-точен човек. Напиши го отново. И пробай сега. Като умреш, нали, като го убиеш, няма да го пишеш. Като умреш, го пишеш наново. РТД или РТД. И двете ли трябва да напишеш? Махай хака на 36 кръв съм, наби ми кофе през страната. Че ти си с хак? Не съм хак, вижда се целия. Миналата, наби ми кофа през страната. Го набил съм. С един куршум! Това помага. Аре, клипа колко е? Клипа е 11 минути, айде 15 ще го направя, защото тия ми е работа. Гледай, стига си му копирал, бе. Нарочно го прави. Добре, защото аз ще напиша друго са. Ява сега. И право. Няма. Това, че си. Fight. Ти си. Чекай, казах ти какво да напишеш. Сега идвам. Чекай, че снимам клип, бе. И това хора, тук е Данил Иванов. Затворих май, защото само се сърди, че му бия кофи. Човек, това ли се бати нупа. Починах да му бия, нали, пише някакви фалшиви кодове в самия сървър. И той вика, ама ти си някакъв факт, някакви такива. Аз пиша само РТД и му бия кофи, човек. И сега снимам клип. Искам да го играя последна игра и ще играя мир. Право го пръскам. Качвал съм нов клип, виж го, бе. Хора, виждате колко яко го пръскам. И мисля да играя последна игра и да спирам. Кажи. Кое? Кое ти прата? Добре. Само да преключа. И хора, това беше. Надявам се, че ви е харесало. Коментирайте, абонирайте за мен и чао.